Уважаеми зрители, след фамозните снимки с спящия Бойко Борисов в неговата резиденция в Бояна и с чекмедже тата пълни с евро и злато, ето че сега се появи и видеоклип от същата тази атмосфера, разбира се, без стопанина на резиденцията да е там. Това са кадрите, които се появиха се в афера за първи път. След малко ще чуем Веселина Томова от Варна, но тези кадри, които показват пак чекмедже, не толкова чак пълно, но с достатъчно пари и злато, пистолета си е там. Това, което можем да ви покажем днес и ще ви покажем кой направи тези кадри, защото падна една от големите загадки. Всичко това се дължи не на нас, а на едно будно, интелигентно, симпатично момче. Стефан, както самия той се представя, защото днес излезе в афера и негово видео. Стефан, който е собственик на сайта Сухиндол Инфо. Човека, който си е направил труда най-подробно да разгледа този материал. От това първо е усетил женско дишане по време на отваряне на шкафчето. Може би така по особен начин жената диша при вида на пачки евро и на вида на злато. Това не мога да кажа, признавам се, не съм специалист по женското дишане и големите пачки. Но онова, което Стефан е направил изключително ценно, е един кадър, който в реално време е половин секунда, и е плод на небрежност на авторката на тези кадри. Всъщност разплита до голяма степен възела кой снима покоите на Бойко Борисов. Ето, ние се потрудихме допълнително. Сега тук само ще дадем това токче, след което по-късно ще видите цялата наша доразработка от гениалното проглеждане, така да си каже, към ситуацията на Стефан. При това обаче да чуем така, как да кажа, толкова вълнуващото и затрогващо мнение и позиция на самия премиер. Добре, господин Борисов, един въпрос. Тие толкова години не са ли сетиха, ми сега в края на мандата ли са сетиха, че вече нещо не е както трябва? Сега... Аджеба, как стана? Значи е тук си говорим. Аджеба, как стана? Нали видя как стана? Как стана? Те днеска без да искат се издадоха. Понеже вчера на ним казаха, трябва още компромати и те днеска пуснат. И какво се вижда? Върват ли сенките? Тукът мене ма, снимат, монтират, аранжират е новата. Снимат. То не са цветя да аранжират, бе? Да дойдат премиера, че се уча! Аранжират и... Нека гледай какво става. Поне да ги бяха оставили парите и златото, като отидем си ги намерим. У кое чекмедже? Имам 4 чекмедже. Те са от Станишев още стоят. Нас е тук, така съм ги завел. Никакъв ремонт. Нищо. Нула. Виждаш, най-просто обзавежда. Влиза аскет. От герджи. Наредени костюмите, ризите, панелка. Бугаят кога е правил този? Да. Да. И отива. Знаят то, преди това е монтирано, тъмно, къщата тъмна. Значи ме няма. Има туалет, тук има, показва. И как да знам? Може ли да се въртим си? Може. Виж колко е. И това е от години приготвено и е чакано да дойдат президентските избори. Сега ги извадиха в паниката. Някой, който е знал, че гепи пари, се е готвил, че един момент, като го фанеме, ще стане проблем. Знава. И е чакал момента. Обаче сега на панически действия. И сега, Веселина Томова, Веселина, твоя коментар за тия кадри и за коментара пък за тях на самия Бойко Борисов. Ами, откъде да започнем? За мен коментара на Бойко Борисов е гротесков и е на човек, който е изключително оплашен. Изключително разтресен от страх, защото той много добре знае така истината за не само за клипа и кой го е снимал и къде го е снимал, това даже не е чак толкова важно, колкото знае истината за пачките, които са в чекмеджето. И ако нещо го
го е докарало до паника да говори глупости, които чухме от типа на как лазили като мишки, сенки го следели, как безумни глупости вътре, как живей като аскет, как не знам какво, като куче бил сам и така нататък. И както виждаш, той откланя изобщо въпроса за парите, за огромните суми пари, които крие в шкафчето на, така, на спалната, и то забележи. Това трябва да се подчертава, защото все пак това е правителствена резиденция. Той в един от записите казваше с Валентин Златев, то там е най-сигурно, нали, да се видиме. Видяхме колко е сигурно и той сигурно си е мислил, че е най-сигурно от презумпцията на това, че кой ще го арестува него, каква операция ще направят, каква акция ще влязат да влязат в правителствена резиденция, като всичко е под негов контрол в тази държава. Но най-огромният, най-важният въпрос, според мен, който виси със страшна сила и на който никой до този момент не обръща внимание, като казвам никой, говоря за институциите и най-вече за прокуратурата на Иван Гешев, е за парите. Огромните суми пари, които са в това шкафче и които очевадно са от корупция, очевадно са от рушвети. Очевадно беше описано при още първите снимки, които бяха пратени с тия кюлчета злато и с 1 милион евро в това чекмедже, че тези пари идват регулярно. Защото в номерата от пачките, които са сега в този запис, и онези от снимките са различни. Тези пари идват регулярно от така наречените касички на ГЕРБ, които идват от строителни фирми, от ремонти, от всякакви други рекети, щавения на бизнесмени и така нататък. Никой от институциите не говори за тези пари. Това е най-важното, а това е пране на пари. Най-елементарно казано, да не говорим за другите обвинения, които биха могли да му бъдат повдигнати, ако имаше, разбира се, прокуратура на място в държавата, а не прокуратура, която да го обслужва, като тази на Иван Гешев. Веселина, днес ти пусна едно видео с едно момче, което е собственик на сайта Сухидол Инфо, Стефан. Аз го поздравявам това момче, защото благодаря на неговата досетивост и зорко око се разбра кой всъщност е направил последния клип, кой е заснел. Дайте за малко момчето, което говори по темата. Ето го, Стефан, младо симпатично момче при подготовката за излъчване на клипа не се усетила авторката всъщност, защото става дума за жена, както разбрахте. Ето първия кадър, виждате на единия и крак токчето се много, много ясно се вижда долу. Сега ще видите и цялата и фигура, силуетно много ясно се разбира. Ето още малко. Така, появява се дясната и ръка с гривната. Така, след малко ще видим и главата й, да, и прическата и тъмна черна коса с... вижда се целият раз. Верно е размазано, мисля, че не е проблем. Не е проблем за съответните хора, особено за Бойко Борисов, да си спомни коя е тази... коя е тази операторка сръчна, която е правила това нещо. Ето, виждате тази половин секунда, как може да стане на две минути и ясно да се види, че отново гледаме ситуацията, колкото когато човек е подготвен, вече разбира, че ясно се вижда, че това е жената, която... това е автора на последния клип на Бойко Борисов. Би трябвало и от НСО да не мога да си представя, че нямат на охранителни камери отвън, не се е заснели при влизане и излизане от резиденцията или нещо подобно. Така че браво на Стефан, с негова помощ и по негова идея показваме всъщност автора на тези кадри. Така, Веселина, отново към теб. Да. Коментарите на това, което видя и чу.
Ами, аз също искам изключително така голяма благодарност и поздрав за смелостта и за така абсолютния професионализъм на момчето, което аз също като тебе гледах 100 пъти клипа и трябва да ти кажа, че изобщо нищо не видях от това. Нали, не зърнах това, но друго е, разбира се, професионалното око. Това, което казва във връзка с това, което видяхме Бойко Борисов, че може ли какво беше да го отровят, да го другират, не знам какво да го направят и могат и да го убият, разбира се, както се беше проснал там на оная спалня. Но това е негов проблем, но не е само негов проблем, защото това е правителствена резиденция. Той е вкарвал който си иска вътре. Най-вероятно това не е само една жена, която е вкарвал. Кой знае колко са минали през тая спалня, пък и това си е негов проблем, нас не ни интересува. Но аз съм сигурна, че те знаят коя е. Записи, разбира се, има кой е влизал, кой е излизал. Друг е въпросът, че той затова казва, момчетата от НСО не са виновни. Защото той на момчетата от НСО, като влизат който си искат, примерно или Валентин Златев, както му вика, тук е най-сигурно, а кой знае колко и други мутри са влизали и всякакви други, да не кажа какви жени и това. Той е казвал на охраната навънка, далеч и те изпълняват, брат. Да, да. Те не могат да не изпълнят. И той стои вътре сам, не само могат да го убият, ами могат и да го самоубият с този пистолет, който стои на нощното му шкафче. Така че това Веселина, е пълна кочина. За мен като говорене не от към той от към национална сигурност, защото все пак този човек е министър-председател на България. Секунда само, завчера ти пусна още един скандален запис, този път между Бойко Борисов и шефа на Конституционния съд. Уважаеми зрители, представете си, шефа на Конституционния съд и бивш главен прокурор Борис Велчев си призна, че записът е автентичен, защото Борис Велчев лобирал за ректора на Великотърновския университет да се срещне с Бойко Борисов, защото Великотърновския университет е закъсал пред фалит, а пак там четял лекции шефа на Конституционния съд. Представете ли си безумието на цялата тая ситуация? И сега чуйте фрагмент от този разговор, който пак афера пусна от завчера.